на носа. Аз вика само в последния момент вика вече дърпам дръжката, падам и се вмъквам, влачайки в една кола, вика при една жена и рева да ми помогне. И той като тръгна по мен да ме дърпа за краката и добре, че жената тръгна. Смятай, че е отвлечена с документи, с лична карта, е изведена. Разбираш, защото ти не всеки ли можеш да изведеш с лична карта из Европа, погледнато реално. Край, вика до там съм. Боже, направо ти представяш не мога да какви повярвам. изроди има гадни мръсни, разбираш? Значи ей такъв да го фаниш, да го обесиш на булевард България, разбираш, на някой стълб. Ей, това заслужават. Изроди гадни. И ти след това това е наш къв стрес, бе, човек. Аз само къде ми окраднаха колата, когато ми я върнаха и само премисълта, че друг е влизал. Ми е разбил колчалката, за да влезе в колата, за да ми я кара. И много такова неприятно чувство, разбираш ли? Абсолютно така. Много неприятно чувство. Много. Ти извергиди, братче. Както като ти влязат